Здравейте, приятели! И добре дошли отново в канала ми. Днес смислено да играем нещо по-различно от нещата, като сме играли. И ще станем пръсти. Правилно чухте. И сме на човек, който... Чакай, ще пусна. Ти сай звука. Къде не сме крайка. И ще трябва да се цъкам Fortnite. Начините, по които бъдат цъка, са много трудни. Трябва да наберем спид. Така набираме едно спид. А пък има такива, които също набират... Моето набира едно спид в секунда. Доста слабо. И искам да кажа нещо. Чистич първи! Чистич първи! Чакай, честито първо лято. Честито първо лято или честит ден на детето. Честит ден на детето на всички ученици и просто деца. И да играем, защото много си пасва с темата. Тематично е, а? Всичко е много шарно. Така, отивам първото ниво е за всякакъв спид. Балерина капучина е за 5 спид. Което не е добре. За 5 левел. Едно спид. Виж. Тук се мърна едно спид. А не на левелите. Много съм. Така. Много satisfying. Има такова за... Колко са? Не. Молем. Имам ли пари? Имам нищо пари. Имам 125 робъкси, не може да помагам. Аз искам и пари в Майнкрафт. Не искам само тези робъкси, брат. Satisfying, ама... Че го съм. Така лекичко. Супер. Някои прота, които са супер бързи, това го минават без да скачат. В принцип се скача, но прота, които не са като мен, го минават без да скачат. Просто така минават, ако си много бърз. Аз един телефон си бях стигнал до 16 левел буквално. И пак не успях. Един друг мой телефон. Само тествам играта да видя контролите работят ли. И просто тук съм. Просто идах тук и си казах, брат, сега ще игра тази игра. Много е добра. Братче, моля да играят тъпата балерина. Мога да го скипнем, за колко пари? Брат, нещото много трудно ще скипвам. Ама скипвам това. Брат, чакай. Увеличават ли се? Чакай. Добре, така. Това колко робъкс? Снимам клип. Омага. 2 робъкс да го скипна. Купа ли? Не знам. Много е кино. 2 робъкс. Защо колко имам? Не са много. Са сравнително много с това, което май да гледам. Не, нещо много трудно ще скипвам. Аз път е най-лесното ниво в играта. То е елементарно. И... То не ти трябва ограничен спид. Има ребърт. Ще се ребъртва. 15... Омага, трябва ми 15
левел за да направя ребърт. Още 10 левел. Само да мина я това, защото на него ти трябва левел 5. Ако искате да си върнете. Аз не си спомням да съм го показал. Така. Било е левел 8. Добре, поне толкова се разсеям от балерина. Мени хакове и в кращата балерината, но не идвам. Просто трябва да си по-бърз. Те просто буквално една секунда е така. И няма те хора сигурно не са пипали това буквално. Само цъката era. Добре. Още 2 левела ми трябва. Спидът, в принцип. С него си дигаш левел, така да кажем. Аз тикам левел. И демек, обаче, демек с това нещо си правиш по-добър в играта. И левела, с един левел състои доста спич. Всеки един, колкото по-нагоре е левела, толкова повече спиете. Ще моля поне да минем второто ниво. Ако минем второто ниво, знам, че едно ниво в играта. Вот, играта ми е глична. Играта ми е глична. Човек, играта ми е глична. Играта ми е глична. Играта ми е глична. Умрех. Перфектно. Трябва да мина второто ниво за този епизод. Не обещавам, че направя ребърт. Аз съм слопната игра. Тя е трудна. Ромка. Не си пром предния левел. Няма да направя този левел. Левел 7 пара. Не 8. Не, няма. Имам реален шанс. Ами, гайс, мисля приключва това видео тук. Ако ви е харесало, коментарите и стъпнете с канала и напишете в коментарите хаштаг епизод 2. Чао!